Може би по-щастлив си сега. Седнал така в коленете на лятото, до стеблото на тънък шибой, който вече увяхва. Наблизо цъфти полско цвете. Ухае на нива и спомен. Глътка горещо кафе те пронизва, вкус забравен от бели следобеди. Затвори си очите. Хълм в паметта ти. По хълма се спуща момиче. Пътят, който слиза насам, е обрасъл целият в думи. Думите никнат, живеят, ухаят, отново живеят. Пътят се спуща по хълма, отива си, после пак се завръща. Дълга е нашата памет. Раните, болката, страшната болка е знак, че живеем, че сме тук, че ни има, че имаме какво да съборим и какво да изидаме после отново, с кого да се разделим, към какво да се върнем. Вие мислите, че се изгубих някъде. Бях зает. Пътувах. Пресичах границите на сезоните, минавах по тебеширените улици на лятото, оттам се спущах в пещерите на прекрасни зими. Да бях останал тук под този хълм, под явора на пролетното слънце до ручие на песента. Под горица, под зелена, аз възстановявах вятърните мелници, очаквах от хоризонта фигурата на човек с конни копия. Ето всички крехки неща, на които бих могъл да опра своето чело. Сивия дъжд, нежните мои приятелства, странната песен на Варска за забравените момичета, стихът, където вечерта люлее жълти лампи в късните дюкяни. Бях зает наистина. Погребах тате. После от синора на лозето му гледах безшумната машина на звездите. Слушах отдалечаващите се зад хълма празници. Вървях по сипеите на големи книги. Търсих букви в калаяните рудници на словото. Поставях на хълма църква с зачеркнат въздух. А в нея древен ангел и овчари. Бях зает. Премина времето. Сега събарям стените на препечените къщи. Влизам бавно, самотен като своята съдба, великодушен към вашето очакване. Пристигна. Обръщате се.
Раменете ви се свиват в очудване. Надничате назад, зад мен. Зад мене няма никой. Досещам се. Навярно, страшно съм се променил. Стъпка по стъпка. Мама слиза надолу по стълбите, а след нея кълбото с прежда е моя половер. Белият свят съществува. Не и да отвъд бетонния кръг на големите сгради. Мама слиза надолу по стълбите. И се качват нагоре по стълбите моите грижи. Спъвам се в думите на добрите приятели. Едва се изкачвам по тях. Спъвам се в тъмната рана, във вината, която говори в сърцето ми, в полусветлината на някаква сцена, в полужестът, в полудумата, безответния звук на верига от входни звънци, входни звънци, входни звънци. Птиците ще летят над големия свят. Може би даже в магазините ще продават цветя. Сигурно. Паметта ми е уморена. Трудно си спомням. Ето го този етаж. От тук се вижда градчето, камбанарията, златният лист на тютюна, реката, пъстрата птица, мъждивата лампа на тате, който кърпи отново моите стари обуща, гласовете на моите братя, рибата до лимона на масата, шепата орехи, разбоя на мама, платното, годишните времена, цялата моя история.